Уважаеми дами и господа, здравейте! Пътна безопасност е на първо място. Какво исках да кажа в момента? Нека да е малко по-сериозно. Пътна безопасност, това е общо понятие под общ характер с много правилници. Държавно-общинския частен характер. Множествено число, единично число. Това, което исках да коментирам е защо двигателя на автобуса се приказва сам с радиото и дали е изчистен двигателя спрямо радиото. Защо дупето и главата, наречено двигателя на автобуса, има ли проблем заедно? Поради какви причини? И аз не знам. Какви са причините, знам. Защо по изкуствен начин, с мнение от интернет, 24 години търпях и накрая разбрах следното нещо. Древността в България и в чужбина, приказките и двата фланга, се оказва реално погледнато, че така, виждате ли какво става, като се накорена, само секунда, спънах се много професионално. Както и да е, видяхте какво стана, падна камерата и пак продължавам. Спънах се не в стълб, не в паве, а се спънах в корен. За жалост дървото ме преследва. И така, това е образно казано. Та темата е следната. Защо 24 години чаках да кажа следното нещо и ми направиха една услуга от правосъдието в Добричева София и критикувам от Добричката община за неграмотност. И малкият, среден, голям бизнес, поддържащия за неграмотност и оташност, както и Столична община за същото, като хваща и София област. Защо пък критикувам и правосъдието, българското правосъдие? Защото те нямали понятие или по точ характер законодателството е направено така, че не са изискали доказателствена форма на двете ми дела, което беше само за работа, но за жалост трябва да се защитая честта си и достоинство на фамилията си, все пак съм един. И то това са 24 години, като съм бил на 13 години. Защо го правя ли? Ами правя го, защото ми направиха мечка услуга на мечката, която им трябваше да я правят услуга, но тя двойна услуга, като за 32 години шефа на груп W, да е по-лесно. Но съм и служител. Обикновен човек. Всичко добро, гледайте следващия видеоматериал.